И след малко предстои великото понеделнишко дерби на 3BBG. Това са футболистите на двата отбора, които се готвят за голямото начало. Здравейте, футболисти! Що си карахте колелата? Това е отборът на Спортувай.bg, който в момента загрява за голямото понеделнишко дерби. Пепи почти овладява на коляно. Боян е застанал на вратата, справя се отлично. Почти. Това е голямото зло от другия отбор. Това е Пепи Терминатора. Това е Краси Гатузов на нашия отбор. Виждате какъв елегантен почерк, какъв елегантен почерк. Това е капитана на голямото зло. Това е Ачката Велики. И Гатузо засича точно като Гатузо. Спортувай.bg, голямото зло 1-0. Коралски ще ги бием ли? Това е Коралски, това е високият талант на нашата школа. Какъв невероятен гол! 2-0 за Спортувай.bg.